Да. Ето сега тук влизаме в тая пещера. Айде. Влизаме в пещерата. Вътре е камиона. Айде, бат! Това вероятно са го ушким складове, подготвено за разни бомбени ситуации. Атомни бомби, това, онова. Разни такива края на света. Да. Ламята е в тъмнината. Е, там. Ние там не ходиме. Ние ходиме по светлото. Да. Светлината е нашия приятел. Имат си влакче. Ево там влиза влакчето. Е по тия красиви релси. Хоп! И там товари или разтоварва. В цялата тази теснотия. Ужас. Камионът е дълъг 73 фита. Завиването е почти че гърдаш по стените, като как някой тук е направил. Така. Сега идва един. Си е трафик. Един камион. Его моя камион. Ей там. В далечината. Камион ли идва? Камион ли идва? Той се загуби тук, викаш, по тия катакомби. Ръмжи, бе! Его идва!